дума за Алекс Попов, който снима в YouTube. Никема му е The Pro Hacker 218 и сега, ако гледаш този клип, сега ще покажа как да си направиш интро. Много елементарно, сега ще покажа, ти е нужен даже интернет. Като за начало влизаш в видеоредактора. Ето виж тук, например, той ти дава избери клип. Той издава да избере снимки. Моя снимки. Ето моите клипове. Ето това е моят. Като за начало, за да започнем да строим, ще трябва да влезеш. Чакай да си припомня и аз, че като не съм правил. Тук се правеше фото видео. Тук видео редактиране. Да, ето сега виждаш. Имаме всякакви клипове. Сега ти имаш изтеглен този клип. Цъкаш върху него. Имаш един клип вече и продължаваш. И сега можеш да си го редактираш. Виж, той започва. Има си звук, има си всичко. Каквото иска. Например, сега го пускаме и го спираме тук. Или... Например, да, ето тук. Тук от начало. И както виждаш тук, имаме много неща. Тук са филтрите. Музика. И вече като цъкнеш на последното Pro Edition, ще видиш. Клик да зум ин видео. Тук можеш да си зумнеш видеото. Тук са субтитрите. И както виждаш, вече тук нагласиш, ето да кажем от тук. И добавяш субтитрите. Ето, например, както пишем някакво си име. Име. Съгласен съм. Ето както виждаш, от тук можеш да си го обърнеш с надолу главата. Ето и така. Име. Например, виж, тук избираш как да са устроени самите букви. Ето така, например, хубаво. И като сложим, например, този цвят или този цвят, цъкаш на него, отгоре, виж сега. И можеш да си добавиш още различни. Зависи ако пуснеш от по-назад видеото. Ето тук озвучавам, например. И тук започва видеото. Стигаме до тук. И, например, озвучаваш. В момента аз няма да успея да озвуча, защото говоря, нали, тук. Но виждаш как се получава. Клип едит. Като виждаш клип едит, тук можеш да го зумнеш. И да си го направиш както си искаш ти. Пишеш си името. Ето стикерите, които добавяш. Например, тук накрая на клипа можеш да си добавиш. Не точно накрая, тук някъде. Си добавяш едно стикерче. Да кажем това. И го слагаш тук някъде. Където си избираш ти. Това е по твой. Виждаш? И, например, можеш тук да си напишеш отдолу. Всъщност, чакай, че изгреши. Ето, например, тук субтитри. И дадеш преди края. Тук, преди човечето да стигне. Ето тук да си напишеш хареса и, например. И да го смалиш малко. Ето така, например. И това
това са моите предложения. Виждаш как се получава интрото. Ето тук са вече филтрите. Тук можеш да си го филтрираш по какъвто начин искаш ти. Но ето виж сега. 3. Както си искаш ти. И от тук се записва. От тук се записва от горното копче. Аз няма да го запиша, защото не ми е нужен. Но виждаш тук можеш да си нарисуваш нещо на клипа, ако ти харесва. Ето дебелината и можеш да нарисуваш, например, да си напишеш М и аз го бърках, но можеш да напишеш, например, М С П И други. Ето и цъкаш. Чертеж, съгласен. И това е. Това е цялата философия да си направиш нали това с кое на интрото. И както виждаш, това е програмата видеошоу. Ако искаш да си го оправяш, нали, всъщност, аз не казвам за теб, но има други хора, които не знаят. Както виждате, тук имам, нали, след като си направите това видеошоу, влизате в видеоедитор, много елементарно се работи с него. Като виждате видеоедитор, влизате в него. Това е вашето интро. Виждате? Цъкате на него, излиза ви тук отдолу. Като ви излезе отдолу, цъкате на Imported Videos и натискате галерия. Само веднъж, ако искате, както си знаете вие. Да изчакам малко. Ето тук. Видеомаркери, буто, рекординг. Аз записвам с една програма и както виждате тази програма, например, цъкам на този клип. Е този. Ето го. Излезе до този клип отдолу. И като цъкнете тук горе, след целият клип, и виждате сега как се получава. Много елементарно се получава. Той си работи, се активира. Сега ще видите, аз като, нали, се пусне, виждате. И това ще е за клипа. Чао!